Здравейте, приятели! В този видео урок отново ще повдигна темата за задаване на нови размери на картинките или както е по-известно миниатюрите в Wordpress. Причината да правя нов видео урок по темата е защото описаният в едноименната статия и съответно в двата предни видео урока плъгин в стъпка 2, именно Simple Image Sizes, в момента ще го отворя за да видите какъв ми е проблема с него, не е бил тестван с последните три главни релиза на WordPress. Независимо, че плагинът е получил обновление преди 7 месеца. Това означава едно от следните две неща. Плагинът или ще работи коректно, независимо, че не е тестван с по-новите версии на WordPress, или има шанс да не работи коректно и съответно вие да не получите желания резултат. Тъй като аз не обичам да използвам плагини, които не са били тествани в последно време, не ми се рискува, предполагам и на вас, затова се спирам отново на темата, за да ви покажа как чрез пропускайки стъпка 2, а прилагайки стъпка 1 и съответно новата стъпка 3 от статията, можете много лесно да зададете колкото желаете на брой, различни размери и да ги използвате. Първо, искам да кажа, че тук става про записане на код, но кодът е елементарен и посещавайки статията, линк към нея ще имам в описанието на видео урока, Буквално с копи и пест можете да получите желание от вас резултат, без да се налага да мислите какво точно правите и да се притеснявате. Въпреки това, аз трябва да обясня кода, който виждате. Може да го прочети от статията, затова накратко ще преминем през всичките тези неща. Преди това обаче, бих искал да обясня защо се нуждаем от миниатюри с различни размери, при условие че качвайки дадена картинка, ние можем посредством CSS код да въведем каквито размери искаме за нея. Да прави сте, ние наистина можем да направим това. Проблемът обаче е, че ако качим голяма картинка, не само като файл в размера, и ами като пиксели, ние рискуваме да получим следното нещо. Зареждане на тази голяма картинка без значение по какъв начин т.е. колко малка тя ще бъде показана за потребителя. CSS ще намали нейните визуални размери, но файловите размери ще бъдат големи и това ще се отрази на времето за зареждане на дадена страница, а това е лош показател за целите на SEO. Ние не желаем това и желаем да използваме скалирани изображения, които са с предефиниран размер за нашите конкретни цели. Така, освен естетически, ние имаме и функционална Полза От използване на предварително генерирани къстъм размери. И нека сега да видим как се случва това. Кликвайки тук, виждам, че с първия ред, който трябва да въведа в Functions.php, и желателно е това да правим в Functions.php файла на дъщерната тема. Може да си припомните видеоурока с дъщерните теми и съответно как се задават. Причината е проста. Използваме дъщерна тема за да. Не се изгубят нашите къстъм промени при апдейт на главната тема. Съответно, главната тема се обновява, получаваме нейната най-нова версия, но нашите промени остават и се прилагат. Това е много важно и полезно. Така, в този Function PHP на нашата дъщерна тема добавяме поддръжка за нови миниатюри. След което добавяме, да речем, в случая съм показвал в статията 3 вида къстъм размери. В видео урока след малко ще видите, че съм добавил малко повече. Това не трябва да ви притеснява. В случай какво казваме? Първия размер го кръщаваме нов тъмнел размер 1. Това е неговото техническо име. Задаваме неговите размери и параметъра True, който виждате тук, означава, че картинката без значение какво е нейното съотношение. Да речем, то може да, да, да не е като правоъгълник, т.е. като квадрат, както в момента ще бъде. Може да е с някаква друга форма, но задължително от него ще бъдат изрязани 110 на 110 пиксела ще се получи квадратче. Това прави параметъра True и това резултатира в така наречения Hard crop. Между другото, частта от кода след тези две наклонени черти се нарича коментар и тя е просто за ваше улеснение да знаете какво на кой ред сте написали. Съвсем спокойно може да копирате ето тази част само и да пропуснете останалото. Това е важно да го знаете. Съответно, втория размер е Softcrop, което означава, че ако WordPress може да въведе едно към едно задарените размери, ще го направи в противен случай просто ще прецени кой от двата размера може да пожертва, да се получи възможно най-правилно съотношение спрямо размерите на оригиналното изображение. Последния размер задаваме огромен размер в пиксели за това изображение. Това е така наречен Limited Height. По този начин хващаме височината на главното изображение без да си правим експеримент с нея. Тоест оставяме така каквато е, колкото е необходимо да е дълга. Надали ще бъде 9999 пиксела. Затова е умишлено толкова голям този размер. И задаваме желаната от нас ширина, която в случая е 590 пиксела. До тук добре. Този ред тук може да бъде пропуснат с метода, който ще демонстрирам след малко. Какво прави този ред? Този ред може да бъде поставен в някой от старите PHP файлове на темата. Отново напомням, че желателно да работи с файловете на дъщерната тема. И добавяйки този ред на правилното място, един от тези размери по-горе, който сте задали, да речем примерно нов тъмнел размер 2, Слагате неговото име тук, в кавичките, и по този начин навсякъде, където се използва файла, който сте редактирали, ще се използва избранието от вас нов тъмнел размер 2. Но ако нямате нужда да сетвате автоматично тези размери, а просто желаете да вмъквате къстъм размери във вашите публикации, тогава може да пропуснете този ред и да продължим надолу. Стъпка 2 пропускаме, както казахме. Отваряме стъпка 3. Там има още няколко реда код, които също трябва да бъдат поставени в functions.php на дъщерната тема. Първият ред създава филтър. Извикваме куката на WordPress image size names choose, която казва че ще добавим функция, която да позволява избирането на нови размери на миниатюрите, след което даваме името на функцията. Текстът между тези две кавички можете да го промените както желаете. Единственото важно условие е в ред 2, където вече създаваме тази функция, да използвате същия текст. Тоест, ако промените текста между тези две кавички, промяната трябва да бъде приложена и за и този текст, преди отварящата скоба. Отдолу изброяваме техническите имена на зададените размери, които по-горе сме кръстили. И в тези скоби пишем текста, който желаем да виждаме в менюто за избор на миниатюра в WordPress. Т.е. тук може да зададете какъвто текст желаете, стига да ви е ясно на вас или на вашите клиенти или партньори, какъв размер ще отговаря от техническото наименование на избраното от вас име за дисплей. И в общи линии, когато приключите с редактирането на Functions.php, запазвате файла, след което изчиствате кеша, използвате отново разширението Regenerant Thumbnails. Линк за него има в началото на статията. Ето го тук. Отварям само да демонстрирам страницата на този плагин в WordPress. Отново неговата употреба е разгледана в преден видео урок, но след малко ще видите отново как се борави с него. И така, в момента в който регенерирате миниатюрите, и съответно изчистите кеша, би трябвало да може да започнете да създавате стати, публикации, страници, къстъм постове, въобще всичко, което използва библиотеката на WordPress и да може да вмъквате зададените от вас къстъм размери. И след малко ще видим как се, се постига това. А сега искам да използвам момента, за да ви помоля да се абонирате за канала на OptiBG в YouTube. По този начин ме стимулирате да продължавам да, се, да, да го развивам, да създавам нови, полезни, безплатни и достъпни видеороци за вас, които ви позволяват да подобрите уменията си и да предоставите по-голяма стоеност, както за вас сами, така и за вашите клиенти или бизнес партньори. Това е важно за мен, за това, ако можете, абонирайте се и също така не забравяйте да следите самия блок OptiBG, защото в него качвам теми, които са различни от WordPress, т.е. пиша за различни теми може да открите полза и в тях. Да не губим повече време с това, благодаря ви предварително и нека да затворим сега този етап и да се върнем на нашия тестови сайт. Отново напомням, той не може да бъде използван извън моята мрежа, затова не обръщате внимание на URL -а. горе, той не е реален, това не е реален домейн. По-важното е, че в момента съм отворил дъщената тема на 2020. 2020 към датата на снимане на видеоурок е най-новата тема по подразбиране на самия WordPress. Аз съм създал нея на дъщерна тема по вече познатия начин от видеоуроците и от статията в OptiBG. Между другото линк и към нея ще има в описанието на този видеорок. Това е нейния стайл CSS и тук съм създал файла functions.php. Как го създавам? Чисто и просто на ред 1 съм добавил отварящия так за писане на PHP код. С тази елементарна промяна вече имам Functions файл в дъщерната тема. И от ред 3 надолу, мишлено съм оставил ред 2 да бъде празен. Не знам дали е добра практика, аз не съм програмист все пак. Ако някой от вас е девелопър, моля да не ме съди прекалено много. Та, от ред 3 надолу изброяваме нещата, които вече демонстрирах. В статията, които ще може да копирате. Просто размерите, които тук съм задал, са умишлено повече, за да може да видите как ще бъдат изобразени в WordPress, когато стигнем до там да изберем за нашата а, примерна публикация някои от тези размери. След което отдолу съм задал филтъра, функцията, и след това съм кликнал на бутона Запис, с което съм приключил. То в, в, в общи линии. В момента всичко е дефинирано. Инсталирал съм и разширението Regenerate Thumbnail, Той е достъпно от менюто Инструменти и сега това, което трябва да направим е да отидем на медийната библиотека и както виждате в момента нямаме абсолютно никакви файлове в нея. Сега обаче ще добавим един. Кликваме на бутона качване, кликваме на избор на файлове, ще изберем тази примерна картинка, която е Featured Image за страницата за видеороси в самия Wordpress. На OptiBG сайта по-точно. Кликвам на Open и картинката се качва. След като приключи нейния upload, най-вероятно в момента Regenerate Thumbnails вече се е изправил и регенерирал нейните миниатюри, но за целите на този урок ще отида на инструменти, ще кликна на Regenerate Thumbnails и ще махна тази отметка. Както виждате, то казва, че има 0 атачменти, които трябва да бъдат регенерирани, защото най-вероятно тази картинка, която качихме преди малко, вече е получила своите къстъм размери. Обаче, в случая, ние желаем умишлено да презапишем нейните миниатюри, затова махам тази отметка и кликвам на бутона. Изчаквам, това може да отнеме известно време и виждаме, че единствената картинка, която качихме, вече е с регенерирани къстъм изображения. Умишлено ще се върна отново на Regenerate Thumbnails, за да видите нещо, което пропуснах да покажа преди малко, че освен тези размери, които си вървят със самия WordPress и съответно от самата тема, се показват и нашите размери, които зададохме в Functions.php, което означава, че със сигурност RegenerateMNL ще ги създаде. До тук добре. Сега отиваме на създаване на публикация. Изчакваме малко да се зареди страницата. Кликваме тук. Кликваме на добавяне на файл. Имам един единствен файл и сега като скролирам тук долу виждам неговите размери и имам предложение за много размери които ми вършат работа спрямо размера на оригиналната картинка и понеже файла е с пълен размер 619 по 330 в момента аз мога да го въведа малко по-долу ще въведа неговата карт кропната миниатюра, която е 400 по 213, за да видите как това се случва. Ето. И сега ще добавя чисто и просто някакъв произволен вариант. Примерно full, full page размера. Както виждате, WordPress тук е преценил, че е желателно да използва 580 на 310 пиксела. Окей, okay. Избираме това нещо, вмъкваме и сега ще кликнем на преглед, за да можем да проверим как изглеждат изображенията. Сега давам Inspect Element, това е инспектора за код във всеки един браузър, в случаято нали, на Firefox. Задържайки тук и виждам, че имаме клас SizeFull, което означава, че това е пълния размер на изображението и отделно неговите размери са зададени 619 по 330. Ако дам View Image в отделен таб и дам View Image Info, ще получа информация, че се използва пълния размер 619 по 330. Сега да се върнем на превюто на публикацията. Ще дам View Image на малката картинка. Още в URL-а виждаме, че това е хардкропната миниатюра с размери 400 по 213. Но нека се уверим, че това наистина е така. Ето, пълния размер 400 по 213 се използва. Елементарно. Същото ще бъде и за всички останали размери, които желаете да използвате. И така, с това този видеоурок приключва, приятели. Надявам се да ви е било от полза, да сте научили нещо ново, полезно за вас. Ако имате някакви въпроси, може да ги отправите по един от начините предоставени в формата и страницата за контакти на OptiBG. Или да оставите коментар под това видео, независимо дали го гледате в YouTube или в градена на блога. Благодаря ви, приятели, и до нови срещи!